Визираният оператор на бреговата станция Варна Радио извършва многократно повиквания към кораба. Не отговаря на запитването. Визираният оператор предава информацията на експерния на Черноморския граничен координационен център към регионална дирекция гранична полиция и морския оперативен център на военноморски сили. След получено разрешение от синхронизираните структури на Република България за проверка на кораб е предприета съвместна операция от военноморски сили и регионална дирекция гранична полиция Бургас за установяване на името и националността на кораба, проверка и при необходимост неговото задържане. По заповед на командира на военноморски сили са активирани вертолет и тим за морски специални операции. Започват съвместни действия с сили и средства на регионална дирекция гранична полиция Бургас по проверка. Вертолет от военноморски сили извършва облитане на неопознатия търговски кораб. Същият е опознат като моторен кораб Рубикон, за който е налична и потвърдена информация, че кораба е заподозрян в незаконен трафик на оръжие. Тип за морски специални операции от военноморски сили, съвместно с специализиран екип от регионална дирекция гранична полиция, започват провеждане на операция по проверка и задържане. Търговски кораб Рубикон извършва опит за напускане на прилежаща зона на Република България. Вертолет от състава на военноморски сили маневрира за сближаване кораба и диференциране на палубата му на тим за морски специални операции. Товарване на палубата на кораба, тимът за морски специални операции в състава на военноморски сили осигурява качването на борда на кораба на специализиран екип за тактически действия от състава на регионална дирекция гранична полиция Бургас и предприемат действия по проверка на кораба, като оперативната група от военноморски сили прибърза на тактическата координация на действия.
резултат на извършените действия на борда е открит опасен товар, екипажа на кораба е задържан, а кораба е насочен към рейда на пристанище Бургас за последващи процесуални действия.